Привет, милички! Сега ще ви покажа няколко упражнения, които са добри за релаксация на тазовото дъно, но и за раздвижване, за да подпомогнем движението на лимфата, на кръвта в таза. И така, първото упражнение е, както сме легнали на земята, движим гребените на таза или двете страни на таза надолу към стъпалата. Движението е в тази посока, показвам с ръце. Като започваш да го правиш с внимание насочено към таза и ще стигнеш до една амплитуда на това движение, в която то започва да става почти автоматично. Случва се без много усилия от твоя страна. Затваряш очи и се опитваш, докато даваш импулси за това движение, да разпускаш всички мускулчета по тялото си. Затваряш очи и се наслаждаваш на това упражнение. Развиждаш таза, усещаш дори, си представяш раздвижването на кръвта, снабдяването на клетчиците с хранителни вещества, чрез лимфата, достигането на кислород до всяко мускулче, до всички тъкани там. Имаш ли нужда от него? Така, следващото разтърсване подобно е почти същото, само че таза движим нагоре, надолу към тавана и към земята. Лява и дясна част. Пак се стига, ето посоката на движение към тавана и надолу. И пак даваш импулс и стигаш до автоматизиране почти на това движение. Почти без усилия се прави, като тук, усещайки тялото си, опитай се да увеличиш амплитудата на движение. Дали ще ти е по-удобно или по-малка, с по-малка амплитуда го прави. Ако ти е приятно го прави, ако не го правиш, винаги е така с гимнастиката. И така, следващото упражнение, което е баунсинг, така го наричат, и в тантра курсовете го правят по 15 минути. Свиваш краката, подпираме отдолу бъбреците, да има по-мекичко на тях. И сега таза се движи, целият таз, нагоре-надолу, като пак стигаш до автоматизиране на това движение. Почти без усилие. Опитваш се да отпускаш всичко, което усещаш, че е стегнато в момента. Всичките тези упражнения можеш да ги правиш по няколко минути. Аз просто ги показвам тук. И така, това е баунсинг. Следващото упражнение е от Фелденкрайс, по неговата методика. Упражненията се правят без мускулни усилия. Отпускаш тялото си на земята и пускаш краката ти да се движат без усилие, пак почти самички. Вдигам сега и по левия крак нагоре, абсолютно без мускулно усилие. Стига се до тази наша способност да се движим без усилие. Затова се правят неговите упражнения, поне тези в едно положение, с затворени очи. Тук цялото внимание е насочено към тазобедрените стави и всичко, което се случва в тях. Това също упражнение се прави 10-15 минути. Ако ти е приятно, опитваш го. И ще видиш удобно ли ти е за изпълнение, не ти ли е удобно. Тук просто
Просто го правим, за да отворим малко таза. Тук може да поостанеш в тази позиция и да направиш ето този вид движение, разклащане, раздвижване на таза отново. Опитваш се да разпускаш мускулите по цялото тяло. И така, следващото упражнение за релаксация, наричат го Happy Baby. Слагаш под таза една възглавница. Много е подходящо за жени с пролапс. Вдигаш краката и тук някои го правят така, слагат ръце върху стъпалата, върху петите и се отпускат, просто остават в тази позиция. Много е приятна, поне аз така я усещам, много приятна. Ако не можеш да си стигнеш до стъпалата, просто отпускаш краката, свити в коленете. Те си намират положението, в което могат в момента да останат. Отпускаш се в това положение. От тук ще направим последно едно упражнение за разтягане на коремните мускули, които са в дълбочина, в коремната кухина или окслас се наричат, като единия крак го изпъваш на земята, другия ти служи за да се подпреш. И тук се получава на свивката на слабините, се усеща разтягането. Може малко да придърпва, не допускаш болка. При мен, примерно, не ми стига една възглавница, слагам винаги втора възглавница, за да усещам малко разтягане, за да има при мен разтягане. Аз понеже го правя по-често, разтягане се прави не по-малко 30 секунди, когато не разтягаме мускулите директно, разтягаме техните обвивки, фасциите и сухожилията им, като държим не по-малко 30 секунди едно разтягане, аз държа поне по една минута, за да може да се задвижи механизма в фасцията, при който се започва производството на хиалуронова киселина, на колаген и други прекрасни нейни съставни части. От тук, разбира се, сменяш краката, опъваш другия крак, наслаждаваш се на това усещане за разтягане, за издължаване. Фасциите стават по-сочни, но и по-еластични. Чрез разтягане се освобождава точно по тази причина, понякога и притиснат нерв някъде по тялото, не само с това разтягане, и с други разтягания. И така, това упражнение за разтягане е много важно. Това е едно от най-важните разтягания. Разтяганията на този мускул се прави, за да се премахнат понякога болки в кръста, получени точно от неговото скъсяване, от скъсяването на този мускул. И така, милички, това е за сега. Казвам ви чао и до скоро!